подгответе се за спектакъл, който носи енергията на съвременния танц, магията на движението и блясъка на голямата сцена. Пред вас е балетът на Памбо Агапио! Ела, Памбо! Балетен танцов център Грация към Народно читалище Възродена искра 2000. През 2012 година е създаден на базата на предшестващите му детската балетна школа и представителен балетен ансамбъл Грация. Аплодисменти още веднъж за танцова балетна школа Грация. И сега ни готини и цветни сладури от школа за танци и спорт Зумба с Гери към Народно читалище Възродена искра. Здравейте, Гери! Честит празник пожелавам! Клуб детска йога към Народно читалище Енинче 2022 от село Енина, които ще ни представят йога в движение. Клуб Намастер, давайте! Айде на колелета, на колелета и... Моля, дами и господа, посрещате клуб по спортни танци Киара М. Гордостта на Казанлък. С безброй спечелени титли, победи. Народно читалище Магията на изкуствата 2025 от град Казанлък. Здравейте, дами и господа от Магията на изкуствата. Веднага след тях се задава един много горещ латиновенско Роса де Фуего, град Канзас, Казанлък. Към Народно читалище Възродена искра 2000 с ръководител Пламена Кучева. Аплодисменти за ръководителката. Още едни гости на Казанлък, балет Вега, град Търговище. Аплодисменти за балет Вега, дами и господа, нека да чуем. Дами и господа, започваме с светлините на града The City Lights, предвождани от театър Любомир Кабакчиев. Дами и господа, ето пред нас е емблемата на духовния живот на града, трупата на Общински театър Любомир Кабакчиев, град Казанлък, най-младият професионален театър в България, единственият в Розова долина, носител на престижни награди и признание от фестивални сцени. С директор моята съученичка и със студентка, голямата моя приятелка Нели Шабанова. Аплодисменти, дами и господа! С тях преминават и младежка театрална студия и детска студия към Народно
Искра 1860 с ръководител Светлана Бургазова. Аплодисменти още веднъж за Общински театър Любомир Кабакчиев. Розова водичка ли е това? Страхотно, Ивана. United Avantgarde Artist. Зомби карантина. Екоскус. Кой е? Чита какво виждам. Бяга от така. Младежка театрална студия и детска студия към Народно читалище Искра 1860 град Казанлък. Те минаха, ама аз да кажа. Дружество Традиция пред вас оживява историята на България. История на чест, доблест и безсмъртен героизъм, съхранена с обич и преклонение към миналото. Пред нас минава Националната гимназия за сценични и екранни изкуства от Пловдив. Здравейте, момичета и момчета! Много се радвам отново да се видим, както и на Габровския карнавал, така и на празника на розата. Страхотни, както винаги. Дами и господа, още наши аплодисменти за Националната гимназия за сценични и екранни изкуства в Пловдив. Мястото, където талантът оживява. А сега едно място, на което талантът не просто оживява, то там си живее. Аплодисменти, дами и господа, за драматичен театър Рачо Стоянов Габрово! Страхотни, шармантни, невероятни. Ако не сте наблюдали техните представления на ЕНТАС, може да си купите билети или директно ми звънете, ще ви уредя. Така. Портретът на Дориан Грей, който не е гледал, да отиде да го гледа поне 4 пъти. Аплодисменти, дами и господа, и за винаги първи, следва спортния блок Always First. Колега, дай помогни ми. Грацията на Казанлък, спортен клуб по художествена гимнастика Розова долина с треньор Мариана Ламбова и помощник треньор Милена Калайджиева. Аплодисменти за тях. Следват летящите. Блок летящите, това е спортен клуб по планинско колоездене Diamond Riders с треньор Иван Христов. Айде, банда! Хвай се! Страхотни! Колега, да не би да свърши. Следва блока на опасните. Малко са безопасни, като ги гледам.